Aysel Arabesque Music Production. Дами и господа, този поздрав е от Илия за жената на сърцето му, неговата принцеса Сиси. Любов, която не може да се обясни, тя само се усеща. Когато те срещна, животът му се промени. В твоите очи намери любовта, а в усмивката ти своя дом. Той не иска богатства, не иска нищо друго, само теб до себе си, само твоята любов. Когато го прегърнеш, всичко в него замъква и остава само сърцето му, което шепне твоето име. Принцесо моя Сиси, единствена си ми на света, твоята любов ме топли и лекува моята душа. Принцесо моя Сиси, с тебе дишам, с тебе живея, дори светът да се обърне, теб ще обичам до края. Илия и неговата Сиси, любов по-силна от съдбата, две сърца в едно туптят и няма сила да ги разделя. Сиси, Илия иска да знаеш, че когато те погледне, вижда целия си живот. Aysel Arabesque Music Production. Когато се усмихнеш, нощта става светлина. Когато го докоснеш, сърцето му забравя болката. Той би минал през огън за теб, би дал и душата си, защото любов като вашата се среща веднъж в живота. Илия пази името ти дълбоко в сърцето си, там където никой не може да те вземе от него. Принцесо моя Сиси, Единствена си ми на света, твоята любов ме топли и лекува моята душа. принцесо моя Сиси, Ти си смисълът живота ми, Където и да съм, каквото и да става,
Сърцето ми остава твое. Илия и неговата Сиси, любов написана от съдбата. Нека всички чуят имената ви, защото така обичат само истинските хора. Илия и неговата принцеса Сиси, любов до края на света. Айсел Arabesque Music Production.